Обикновено така става, когато на следващия ден разбереш какво си казал днес. Никой не очакваше в тази обстановка от президента да избърза и да обяви някаква дата. Напротив, очаквахме консултации, както с политическите партии, така и с медицинските специалисти, след внимателно обмислене да се обяви дата. Той я обяви. От тук нататък аз не виждам добро решение. Каквото решение да вземе, то винаги ще бъде атакуемо от една или от друга страна. Естествено, държим. Ние можем да се явим от ГЕРБ всяко време на избори и на края на март и в края на май. Но все пак обявил е дата. Нека да вземе решение и да си потвърди решението. 28 март е добро решение. Аз също съм на мнение, че когато веднъж се обяви дата и когато хвърлиш нещо в общественото пространство, ти трябва да стоиш за думата си. Защото в крайна сметка от този висок пост, от който се намираш, казвайки нещо, ти трябва да си го осъзнал ясно, защото ти даваш сигнал към милиони българи. Това не е селска седянка, на която днес да кажеш, утре ще ги направим изборите, а пък след една седмица да размислиш и да осъзнаеш каква грешка си могъл да допуснеш. Защото е много важно да го кажем ясно и категорично. Отговорността, ако настъпи проблем, здравен или друг, ще бъде само на един човек. И той е президента на Република България. Защото той е човекът, който поема отговорността и решава кога да бъде това събитие. Не е сериозно оправданието, че нямало готовност, нямало осигурени маски, нямало осигурени дезинфектанти. Това не е сериозно. Това вече за мене отива в сферата на шикалкавенето и на прехвърлянето на отговорността. На търговията. Отговорността за това кога да бъдат изборите с всички последствия от това решение, не само здравни, а и по отношение на активността, по отношение на представителността, е на този човек. Защото освен здравните проблеми, които могат да възникнат, за мен е изключително важно изборите да бъдат проведени във време, в което да се позволи наистина всички български граждани да дадат своя вот, за да бъде той легитимен. Аз се притеснявам, че при определени хипотези и провеждането на изборите в неподходящо време е възможно представителността да не е толкова добра, което да не даде толкова добра легитимност на едно следващо управление, което и да е то. Най-важното и за изборите местните в община Мъглиж, и за националните избори е колкото се може повече български граждани да отидат и да гласуват, защото тогава има легитимност. Да, смятам, че сме в висока степен на готовност. Дори преди няколко дни проведохме първите организационни събрания, на които така започнахме да конструираме предизборни щабове, поставихме задачи свързани с секционните избирателни комисии и с цялостната организация на изборите, така че аз съм спокоен за формалната част на провеждане на изборите.